Здравейте, всички, аз съм Анал 77, това е 7 епизод на Jungle Survival. Ето моя скин. Как правиш? И да. И в този епизод... Ще си направя ферма за животните. Правим само жито. Така. Малко ще получа за едно мене, да ме извините. Така е идеално местенце. Така. Мата, защо толкова ми лаги? Изчакайте един момент, ще прекъсна клипа. А не, не, извинете, няма да прекъсна. А извинете за прекъсването просто. А няма достатъчно памет да снимам. Това те, роби мой. Бавно ще говоря, защото те какви са бавно развиващи. Аре. Айде, роби, идвайте. Сега добре, фермата им. Ще бъде тук. Не съм много тъп. Трябваше първо да направим стенцето. После не. Сега тук е дължа го заменя с пръст. Като... Са някъде тук, не. Чеси. Ах, фирмата ми за жито. Непрокопсаници. Е. И оградки. Офсета. Само градки. Защото тук има само крави.
И те отгоре трябва също да се разчисти. Но тук ще се портичка. Така. Видим всяка девче в тези крави. Една, две, ето. Двема. Взетко. Айде. Но така. Две. И две, бе. Най-де още малко. В една крава ся. Матка. Две. Крава. Мам жито. О, да, бе. Тя не знам да ще стане. Краво. Ужас. Това стана, защото ми се преведя крипър. На сега. Али две. Да. Али така. Спринт. На спринт. На две. Ладка. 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 В той телеку аз съм махна. Знаете, надявам се да направя. Тези старски разчистя, да има дневна светлина, да може да расте тревата. О, не.
Cara, eu tinha uma justiça social. Цікавить йому фільм за кравечки. Сам трафінечко за овці. Ти ти скажу комусь. Фран за муляку. Ну, де не сі дві маку муляку. Ну, вкусно. Може пи на малко лице? И после ще го обирам ти. Чудо. Ах, овцо дебела. Кравела. Гъста под овца. Що не го смени? Ела така. Да, иде. И там още едно изтежда. Да, бе. Вест така. Вест. Еватка, еватка, ай. Ай, още една крава ще дойде супер. Да, това за края ти не знам как ще го използвам. С тези края. Но... Да, направо. Така да го направим. Че не мога да ги търпя. Сега. Освен това. Не знам дали ще ми стигне ножицата. Така че. Влизам. Ето овца, вземи вълната. На таста, вземи вълната. На ти не, то на ти не може. Така. Вземам. Да, ще я ползвам за краска. На всякъде. Да, може да се направя по идея на видях от
Minecraft TV, на Минск 97. Това. Цветна къща. Това мога да направя. Защото... Не искам да бъде празен епизод само с някаква ферма. Ще отида за цветенца. Осем. Десет станаха ли са? Там има повече червени цветя. Една крава, мача на цветя. Това си две. Онгът съм тъп. Съмням жълто. Ето нищо. Сега че ми в къщата, но много малко в тима. Вижте вече празнаните. Ето. Така. Елате тук, бе. Да се дива такова. Поне ви елате тук, че да мои. Трудно се правя. Затова и така ще направя. Зае. Но бягате. Това мое. Ох, да, знаете одно. Ост. Сега ви е лад тук. Бързо. Най-бързен начин. Ела тук се. Ела тук се.
прочитав так сюда. Ручного животного. Маткова. О, не. Але ове. О, Боже, вести нови тест. Претенциозно. А ты черна братка. О боже, на метр носом. Да я ж на братка, но малко стану фермата. Давайте. Женщина такая на меня. Только зашиваем. О, милый. Шит. Кто псом? Вся. Только творим просто. Косовки. Готовы с тебя, батя. Всички при мен. Фермата е голяма, колкото за вас. Но это пустая, бакти, это не полна. Но что да се прави? Добре, сега има нещо за фермата. Да се измъквам. Така. Значи. Три дърво. Малко стълбичка ми трябват. Така че. Тук се направя малко клечки. Клечки бълмувам. Даре. Така. Я давай толку стивать, нет?
Dobre. Ale to ja zase spôsobom. Начакам времето. Ще излизам от тук. Има гъл. Чакам това времето. Ще излям тук. Не да ме излядат овцете. Така. Има нещо друго. За вълната. Така, здравейте. Нещо му се бърна в клипа. Аз снимах, но не са такова. И да, исках да ви кажа чао. Това беше всичко от мен за този епизод. Ето, направих си фермичка за животинчици. И тук така си украсих извън кадър за жалост. Така. И да. Благодаря за гледането. И да, довиждане.